Тихо. И здравейте, приятели, това съм аз, Cookie Monster ходи и тук до мене. Как ти беше? Wither Monster! Wither Monster. Фари Про! Неизвестен изненадник. Някъде. Вижте как съм готин. Никой няма такъв хубав скин. Просто нека да Просто е гол. че беше Пишленце. Ето, може да видите и отзад, ето. Да, ето го. Ето имам и ама че си Не. Аре, прави си броня, ето голта е в долния чест. Аз го си направим и какво ще правим? Мислим да обзаведем някаква къща. Покажете им леглата, покажете им леглата. Ето, новите. Аз ги Да, Ето ми е тук. спалнята. Снимай ме, бе! Снимай ме, бе! О, Трябва да. да ме снимаш. Ето ме. Аре, бе, ти няма ли да скачаш с количката? Къде отиде с количката? Не знам, нека да избяга надолу. Добре, и тъй или иначе, ето, това направих докато не снимах. Сега ще ида да ви... Опа, Какво си направил, като не се снимал, бе? ето го. Юпиро! Ето тази къща тук. Много съм умен. Направих 2 каски вместо. Не знам дали ще ви хареса много. Ето, влизам тук. Нали. И лудия иде! О, виждам те и едното. тебе! Така, това е якото. О, яка къща. Помниш ли къщата на дървото? Много дърво и много... Работа! Да, много работа. За Тази мене! Да, Wither Monster не направи нищо. Мен да съм влизал много в този сървър. Ти изобщо не си влизал в този сървър. Не знам, а тук някъде трябва да направим кене. Върви! Ма няма къде! Горе! Айде! Трябва да се кача да Горе няма никой, върви! Знам, че няма никой. Знам, че няма никой, нали съм там. Ако някой се сеща за какво говори, Нека да пише долу в коментари. на Фари Про нещото. Да ви кажа, преди клипа правихме малко мръсоти. Не са като пред камера. Не се препоръчва. Да ви кажа какви са. Айде ще ви кажа какви са. Не се Значи, нали знаете моят скин, че аз съм гол. Аз съм гол. Умри. И клеках и ставах, само че е било едно прасенце. Той пък тук някой чух, че бие прасе. Как изгорча. Не, айде почваме да Убий го с обзавеждаме Май къщата. 3. С Май 2. Айде почваме да обзавеждаме къщата е та. А тук ще има ли втория етаж? Аз и така не разбрах. Къде? Тук. В тази къща. Тая! Ще става много голямо. Нищо тук ще плюснем един етаж. Така ли ми пусти? Ето го бъга човек! Да, къде чупиш? Да, бе. Ето го, аз какво ти казах? Глей, ето го. Завърташе после надясно. Ма, да, ето, глей. Така, само прави. Шот, идвам тук. Опа, само нещо повърта. Ето. Ето. Не го правете у дома. Тук ще правим малко базици. Абе, ще я се изпекава в растите. Ако чувате една машина, съжалявам, защото... Мале! Той видял страшни работи. Видях такова, където малките... Айде събирайте дърво, хора! Куки Монстър! Събирайте дърво. Ходи! Ти си като крипър, кридило едно. И дъпено, бе, аз пък кридило едно. Извини ме кридило едно. Лепа ти се качва, няма ти туша газа, бе. Събирате ли, бе? Какво е? Дърво! Не. Аре, бе! Не, аз се напикам. Добре. Сега. Честа! Често ще го преместя. Не, аз се Айде, напикам. отиде дърво. Трябва ни дърво. Отивам. Аре, газ, аз тук ще чакам. Баре, върви, пикай, бе, чияк. Бип! Балето умря. Да. Той е така става. Не знаеш с кой се занимаваш, Ма върви, бе!
Тук не трябва ли да направите една туалетна? Ма за какво ти е? Аби да мога да пикава. Ма ти си в дивата природа. Ма там има една врата. Какво се види, бе? Ма там има една врата. Да, сега хората в 5 часа жега е. Ама какво има? Ма Аз си какво има? полива двора. Тук има една черна врата. Каква е? Къде, бе? Ето тук. А, това не е туалетно. И какво е? Парно. Пак става, нали? Е помещение. И вътре ли пикаш? Ми да. Е, Се дигне малко пара. Айде, па ти събирай дървопа и ти се напикаеш. то аз му го събирам. Кой ти го прави, бе? Ба, аз едва се изкачих. Бо... Не. Не, ти само отиваш до там и се връщаш. Нищо, има дърво, колелета. Влизи. Кучето в мизи. Няма. То няма куче. Абе, кучето не е тук. Му ми дръвне. Ела. Не. Събирай ми дръвче. Ма дръвне. Ще дръвне. Ще дръвне. Не може. Абе, сега си му трябва. Тряс. Я ми дай една брадва. Откъде я дядам? Не знам. Няма се знаме там. Аз не сегнах малки сърчица, бая. Мече не ми ще изхабия, бе, такива. Не ме стига, бе. Последно искам да видя дали мече ще ми се изхабия. Два атака дърво ще стигнат. О, ми да! Какво е? Изчети. Куко, виж! Ма я чая още малко дърво. Айде. Аз съм се бъгнал. Багнала ти само. Гледай как с... не. Не, ето, Куко. На колко са ти часи? Имаш. Виж, Куко. Виж. Добре. Сега, Фари, проще игра от моят телефон, докато с Мартин имам до... Кенев. Да. Тук, гледай да не стане 15-та минута, занимавай ги, прави си там... Хора, ще ни извинявате, ме тук е дивата природа и не знам какво ще стане. Не, бабе, Хора, сега ще убия малко крави. Ще изчакате, ще извинявате, ма ние се нашоркаме. Докато не отида да си по нужди. И ще имам до... Нали, да сложим дърво. И... до Кенев. И... сега ще направим втория етаж. Хора, ако ви харесва този клип, може да се абонирате за Cookie Monster Hoodie, да дадете един лайк и да харесате, нали, да. И ако нещо искате да направим или не ви харесва, може да го напишете долу в коментарите и ние ще се опитаме да ги прочетем всичките и да ги направим. И ако ви харесва да снимаме така и тримата в този сервер или въобще в някой мултиплеер, пишете в коментарите и ние може да снимаме. Обаче, ако не ви харесва, няма да снимаме, както знаете. Ако не ви харесва, нали, самото, как да ви го кажа, самия геймплей, както го правим аз, аз, Cookie Monster Hoodie и Hicks Wither Monster, може да го напишете и той може би ще си играе сам, не знам. Но, както знаете, зрителския вод има по-голямо значение, защото ние този клип го правим само за вас, както знаете. Та да. И понякога можем да правим, нали, малко мълчание, защото просто сме се замислили построенето, каквото строим и заради това. Ето, пристигнаха. Както виждате, уно момento, по favor. малко испански. И както видите, малко се постъмнява. Хайде да лягаме да се дремем. Аз как се кача да спа, бе? Какво направихте вие, бе? Но то тапак. Изчакайте, бе! Да, има... Не, бе! Така. Да. Това е така. Сигурен ли, че 2 сака ще стигнат? Да, бе, то остана малко.
Хайде, аз си лягам. Ляги, бе, стой там, бе. Чакай, аз тук ще направя някои промени. Усетих се какво ще... Не бари леглата. За какво ги бара? Мече си ще обърни. О, добре, Просто се върна, бе, мечета му те криеше. Дене! Куко, аз пък... Това ще е много яко тук, къде си го измислил. Дай. Да, обаче, сетих се какво ще искаш да направиш. Обаче, Искам, мисля, самите легла някак си я ги променим, защото... Самите легла мисля да ги сменим тук, да го запълним. Ма не бе, дай ми дървото, по-после го щупим. Фърли ми дърво, искам да ти покажа как искам да го направим. Фърли. Ама за нещо да ходя ли? Абе, за нещо да ходя ли? Да, дърво. Дай ми меча, аз брадвам. Хора, гледайте се В най-долния чест има много голд, направи си много кирки. И ще чупиш Или бързо. брадви. Брадви, семе, нещо от този сорт. Да, го запуши. Ти го запушиш. Окей, така. Леглата ще ги места от тук. Ма не, виж. Дразна. Ма не, става много яко. Ще слагам стълби, бе. Ма не! Много си зле човек. От тук се изкачваме. От тук се изкачваме. Леглата и втория етаж. И тук Ама е тук... и отдолу може да си го отварям. Дай ми дървото. Трябва да ми точно 4 дърво. Бързо. Точно 25. Света. Колко брадви ще направи? Едно. Абе, човек, направи си повече брадви, бе. Аз съм дърво. Абе, дайте ми. Върви си, събири, па долу си направиш. Айде. Дайте ми една Така е яко. Само идваме. Долу има. Долу има. Виждаш ли, бе? Не, бе, долу има. Фатмадю! Чакай малко. Виж. От тук само идваме и... Лос. Какво? И лягаме си, да, ставаме на горния, на долния етаж, къде си искаме. Бая яко стане. Направим една кухня. Ако ни спаваме отвън, че ме вълната. Ще летим надолу. Добре, ти бързо върви, ще прави втори клип. Чухте ли? Да. Колко е? 12. Човек, аз какво ще мога да ти предложа? Само да ни спаваме отвън. Прас. Само се чува едно. Освен го свършваме този клип, аз идвам. Не. Гледай, горния чест има, брадва той. Човек, Абе, умно бе, това са умни момчета, бе. много умен човек, много. Какво дърво трябва да събирам? Какво ти да дърво? Не ми бари кучето. То се разложда. Ти ще не разложда. Не бе, фари, защо така бе? Кое бе? Не го Така си е най-яко бе. Не бе. Остави го, аз съм измислил. Абе, тук сложите втория крафтинг тейбъл, дето. Какво? Тук имаш един крафтинг тейбъл, сложил. Къде? Долу. Мартин го взе. Първият. Кой го взе? Аз ли го взех? Айде! Гледай колко. Чупи си. Марто, знаеш колко пръчки имаме. Мале! Добре. Бичес. Я виж. О май гад. Я тук само не изкачи. Изкачи се, виж кое е. Изкачваш праз долу в леглото. Ну да. Носа! Колко преработено дърво? 2. 14. Аз от 9, 2 стака ти. Стак! Колко стака вече е 60? Ти си 60. 60? Бе, не ти е достигнало билоте. Събери още едно дърво и ще видиш. Само едно И куп. това две го изхвърли. Така сега. Заключи. Айде да свършваме клипа. Добре, качи се бързо от 23. На 26-та секунда съм бърза и... Чакай, ние слем долу с Фарифро. Нищо. Долу. Моля ти се, не. Взимам работите. Добре, Мартин. Аз съм долу. Къде съм, бе? Не! Ела тук, бързо свърши. Абе, бързо не мога вече. Абе, свърши, И чао, приятели, това бе аз, Cookie Monster Худи, Winter Monster и гледайте Фари падането! Про. Чао.